Енергийният гуру Илиян Василев. Еми сега, трябва да обясня. Трябва да се оправдавам, защо толкова често ви каня в нашото студио, защото вярвам във вашия анализ на това какво ни се случва в енергийния лабиринт, в който сме набутани. Сега, например, е модерно да се говори за цените на горивата. Недоволните се свиха, цените на горивата някак си паднаха надолу. Но ми кажете първо, има ли нещо успокояващо във факта, че вече ще получаваме касови бележки, в които пише по пера как ни режат главите? Примерно. Разбира се, че има нещо успокоително, защото пациента, който му режат главата, докато е още в съзнание, може да разбере защо точно ще върви към екзита. Това е страхотно успокоение. Да, Кое е най-успокояващото в... Не, вижте, аз мисля, че това все пак, тази бележка, която виждаме, тя... Това е цената. Това е по разбивки, нали? Да, това е и тя важно. беше дадена от самата петролна газова асоциация след искането на Влади Горанов. Това е много хубаво. Защо кашляте, когато казвате Влади Горанов? Ами защото аз вече започвам да си мисля, че той веднъж каза нещо така, все пак, като движение в посок хората да видят какво стана и закъса човек. Така, и какво забелязвате в тази... И в тази хората могат да видят различните компоненти. Разбира се, това е моментна снимка преди време, сега цените са по-ниски и в нея може да видите, че нефт и нефтопреработка има 91 стотинка. Тоест това е първият компонент, който обаче в него те няма да разберат скритите механизми и игри. Примерно, как се заприходява и на каква цена се заприходява и кой продава на Нефтохим суровия нефт. А това трябва ли да го знаем? Ами, ако всичко е сума сумарум, те не разбират как става механизма, как става защото имате пред най-накрая цената, тя покрива, защото клиента, който плаща цената, то покрива всичките механизми по отклоняване или правене на ненормална свръхпечалба по линията. Примерно, вие заприходявате суров петрол, само че не отчитате точният дисконт, т.е. отстъпка под бенчмарка или реперната сорт, на който Урал си има под Брент. И примерно, това е много сложно, но примерно, всеки ден има котировки, счетоводните методологии предполагат, че за по-лесна работа трябва да се отцепи и примерно дисконта е $1 под цената на Брент. Отстъпката. Обаче тя, като я погледнете, виждате, че междувременно е стигала до 4 в годините. И тук, като оберете всичките тези разлики и ги калкулирате, се получава, че още на входа вече някой печели между 1, 1,5, 2 до $3 на барел. Ама това е неизбежно. Ама то всичко е неизбежно по-нататък, защото като се тръгне и те $3 се пращат от последния човек, клиента. Като на помпата вие плащате тази история. Тя е относително малка във веригата. След това рафинерните разходи. Е това, за което говорим нефтопреработка. Слава Богу, нашата рафинерия има Нелсън индекс, който е много висок. Тя е най-модерната. В резултат на което тя... Нефтохим имаме предвид. Да, точно така. Тя... Единствената за сега. Дори и това да речеме, че нейните рафинерни разходи са сравними или малко по-високи, там не е заровено кучето. И след това се започва. Данъци и акцизи. Ако пуснат... След това ще ги видим, само да отбележим, след това ще видим по-детайлно данъците и акцизи, ще видят, че действително това е, което кесаря си взема и което общо взето в България е максимално... Ето, това са акцизните ставки на бензина и дизела в всички страни. Ще видите най-долу България. И не са най-високите, деца. Напротив, те са най-ниските, както на бензина. И въпреки всичко, цената е тежка за нас. Сега, запомнете Грис, където е Гърция. Там виждате, че разликата между акциза на дизела и на бензина е съществена в акциза. И също на Германия. И да видим следващата графика, която ще ви даде вече движението на цените
на бензина в периода 6, 12 и 13 ноември. Тая графика моят приятел Васко Начев я направи. Тя беше много хубава, защото нали, сега казва, че всъщност цените са паднали изключително само заради световния пазар. Международния пазар. Ето това ви казва, че изобщо не е така историята. Тоест има политически мотиви за падането на цените. Тази зеленка на България отгоре са цените на бензина на 6 ноември. След това са на 12 започват протести, пада. И на 13 буквално за един ден виждате какъв срив. Така че моят много силен призив към хората, когато протестирате, имате материално изражение. Ето го, това го доказва. Значи всичките приказки за един ден цените на суровия петрол не са се сринали толкова. Те имат устойчива тенденция. Дори сега, ето за дизела, нещата са малко по-различни, но тук пък с дизела, смисъл. Аз не разбирам едно нещо. Аз съм шофьор. Да. Вълнувам се от тия работи. Защо дизела у нас е толкова скъп? Ето сега това искам да кажа. Никъде в източна Европа дизелът не е по-скъп от бензина. И сега какво стана? Само у нас. Точно така. Това е потрес сега. Сега, някъде около края на октомври и началото на ноември, ако си спомняте, цените на бензина и на дизела бяха относително еднакви. Някъде около 2 лева и 50 стотинки, имаше някаква дребна разлика в полза на бензина. И изведнъж сега, ако ги погледнете, те са с между 20 и 25 стотинки разлика. Т.е. дизел е по-скъп. Как си го обяснявате? Ето това е абсолютното доказателство, че в България вноса на дизел от чужбина или на горива е невъзможен. И ще ви го разтълкувам защо. Защото ако беше възможен, то тогава тези разлики не можеха да съществуват. Защото просто отворения пазар в момента, в който регулира цените. Значи ние няма как, понеже сами не произвеждаме суров нефт, ние внасяме, както внася и Гърция, както внасят и македонци и така нататък. Тоест това идва от нашето производство. Така. И понеже страната е затворена от внос на дизел, който може да балансира, а сега ще кажа и защо. Сега историята с тези акцизни складове, ето стигнахме до акцизите, както казахме. Акцизните складове, на които 80% е собственик Лукойл. 80% на капацитетите. Това е много важно да се каже. Сега, цифрите са за бензина малко повече, дизел малко по-малко, но какво е важно? Затова казвам, че това, че дизела е по-скъп, доказва, че пазара е затворен и в България фактически няма пазар, защото всеки пазар, който е изолиран от външния, той не е нормален. Сега. За това ли ми говорите? Точно за това говоря. Монопол. Така, защото няма нормален човек, бизнесмен, който като види така 20 стотинки разлика и веднага да не направи пари от тази работа, а тя разликата е устойчива. Пада на 1,95 по 2 лева, но цената на дизела си стои с 20 стотинки разлика отгоре. Сега, какъв е проблема с акцизните складове? Всички знаят вече, най-накрая публиката знае, че не можете просто на бензиностанция си вкарате на бензин или дизел отвънка и да си я вкарате на бензиностанция. Трябва да мине през акцизен склад. Тук тънкостта е, че свободните капацитети са в акцизните складове, защото те са най-големи на Лукойл. Така. Много са нещата от гледна точка защо принципът е, що си шапка, що си без шапка. Значи, ако ти си в групата, т.е. играеш и не подбиваш нещата, ти получаваш едни такси за ползване на акцизния склад, а ако не си, получаваш други. Така. Тоест и там има избирателност. Там има, това е защото като преференциалната лихва при някои банки, така ли? Да, нещо такова, защото последна сметка хората, които държат акцизните складове, винаги могат да кажат, че на мен разходите са ми по-големи. Ето, по-нататък ще стигна и до разходите за издръжка в тая бележка, която надявам се пак ще я върнат. Може ли пак да я видим, защото тия разходи за издръжка, като ми ги показват, аз трябва ли да се изпълня с милост или не? Напротив, трябва да се използвате с гняв, защото на мен и на вас изобщо не ме интересуват като легитимни разходи. Ще се конкурират и той, който няма 27 или 10 стотинки разходи на издръжка, аз от него ще купа. Но аз не мога да купа от него, защото той просто не може да внесе. И тук стигам до най-важното нещо.
За да внесете отвънка, би било нормално, като членове на Европейския съюз, вие да може да ползвате акцизни складове в Румъния. Това щях да ви питам. Така. Що да не мога в Сърбия да момент. Обаче, за да ги ползвате, трябва Министерството на финансите на България, заедно с Министерството на финансите на съответно на Румъния и на Гърция, да подпишат спогодба, която фактически да задължи съответните власти в Гърция, когато казва, че ето аз съм ползвал този акцизен склад, съответно акцизите да бъдат гарантирани, така че държавата да не си губи. Защото целият смисъл на тези акцизи държавата да не губи. Такова споразумение обаче, въпреки настояванията от много години и въпреки готовността на румънските и гръцки власти, доколкото аз знам, поне такова беше положението, когато при 13, 14 и 15 година проучвах въпроса, не е направено. Не е направено. Затова се закашляте винаги, когато споменавате Министерство на финансите, подсъзнателно. Вижте, от тях зависи. Аз и затова исках да кажа. Тези хора, значи, днеска разбихме два мита. Първия мит е, че с акцизните складове нещата са свободни, защото премиера казва, какъв им е проблем да внесат. А много интересно е, че премиера е един от най-запознатите хора в страната с как стоят нещата в нефтеното дело. Да. Защото той дълги години, неговата компания беше свързана с Лукойл и той действително, аз го познавам. Тоест, чакайте как, компанията, охранителната компания. Да, на времето и както да не влизаме в тая тема, защото е много хлъзгаве и най-малко премиера има право да говори така абсапломб по тая тема, но приемам, че той е много информиран човек. И за такъв информиран човек да не знае, че не можеш просто да си внесеш дизел или отвънка. Сега, тук обикновено вкарват аргумента. Да, но тези, които вкарват дизел и бензин, те намаляват възможността на Нефтохим да продаде своите продукти. А пък от Нефтохим, като продаде продукти, ние си вземаме, ето, работници, приходи. Какво си вземате, печалба няма. ДДС-то дали ще се внесе от Гърция, от Румъния или от Нефтохим, държавата си го прибира. Както и акциза. Зависи, дано не ви прекъснах, от кого зависи пък тази печалба на Лукойл в случая? Разходите за издръжка ли говорите? Няма печалба. Лукойл от години не декларира, че има печалба. Това пък е другата работа. Значи там се играе... Много това са абсолютно законни схеми. Там нищо не може да кажете. Защо? Защото когато Лукойл направи една инвестиция, която, забележете, никога не е аудитирана. Значи, какво значи да аудитираш инвестиция? Означава да направиш тотален анализ на всички огромни разходни пера и да видиш дали в тях няма трансферно ценообразуване, защото в много голяма част от случаите разходите се правят между една фирма на Лукойл и друга фирма на Лукойл. И когато тази инвестиция ви е най-голямата в страната, 1,5 милиарда, вие, и когато не е аудитирана, те могат да си разхвърлят разходите за 10 години абсолютно легитимно, никаква печалба. Миналата година показаха печалба, защото направиха един съвършено логичен за корпоративна структура, но само ако иска да покаже печалба, това част от тези инвестиции, те с тях увеличиха капитала, за да може неамортизираната част да остане по-малко и те счетоводно да могат да покажат печалба. Тоест има много подводни камъни, които всъщност качват цените на горивата, че без ние ако да НАП и главно управление митници искат, просто и не само печалби ще покажат, ами не само с задна дата, смисъл от гледна точка на това, което се е случило в бившите 3-4 години, както между прочим го направиха в Румъния. Те в Румъния не направиха нищо друго. Те просто върнаха назад онова, което в разходната част и казаха, не, това няма да ви го признаем, защото това не е свързано с повишаване на финансовите резултати. Тоест, вие по този начин може да управлявате финансов резултат, така че бюджета да не попаднат повече пари. Да, се иска някаква политическа воля все пак за това. Политическата воля е там, където, защото аз знам от хора в НАП, че са правени такива проверки и ревизии и има интересни доклади. Само, че те какво могат да направят хората? Те ги дадат на началниците. И тогава излизат началниците и казват, не пипайте Нефтохим, защото нещата са национална сигурност и така нататък. Страшно. И от свръх голямото предпазливост, да се влезе, и оттам той вече като се натрупат едни такива
така малко тлъстинка по веригата и най-накрая тая тлъстинка избива в те, освен в те 91, говорих с играта с суровия нефт, избиват в големите разходи. Нали, те, както каза тук господин Марешки, макар че с него в много отношения не съм съгласен по ред причини, там е съвсем друга история, просто някой път, ако искате, ще ви разкажа, но накратко, той, понеже Русия започна да играе, тя се промени тактиката спрямо България, тя не играе вече с един кон, през нефтохими, през тези структури. Тя играе с още един, през Марешки. И няма как, разбирате ли, всеки човек, който изследва пазара на горивата, ще ви каже, че няма как господин Марешки без протекция да може да реализира своя бизнес. Това е изключено. Тоест господин Марешки просто... Той просто в един момент натрупва народна любов, която може да конвертира в едно парламентарно искане: не купувайте самолети, защото не е изгодно на Кремъл. Вие казвате, сега тук трябва да приключим, без вие да ни разясните. То системата няма да говори. Системата, която ще ни отреже главата, само казваме, че тя според вас ще ни отреже главата. Аз искам да кажа, че това е едно цунами, което българският данъкоплатец, и то не е толкова данъкоплатец, а ползвател на пътищата, те първа ще усети. И то по начин, по който сегашните тързания за горивата ще бъдат така на младия вертерор, общо взето, така доста невинни. Защото нещата там става въпрос за много, много пари за една система, която фиксираните разходи. Веднъж като инвестирате и ще стане като АЕЦ Белене. Нали, вие сте инвестирали 3 милиона, в тази система инвестират примерно 200 милиона, нейните експлоатационни разходи са много високи и изведнъж ви забълбукват с някакви безумия. Тоест те могат да бъдат надувани, раздухвани? Не, тя схемата е много проста. В момента от 380 милиона, които са във фонда за поддръжка на АПИ, те ви казват, че пари ще станат 1 и 2 милиарда. Представете ли си за какъв, на английски се нарича quantum leap, квантов скок? Квантов скок. Да, това е 600, 700, 800 милиона отгоре. Те 800 милиона, за да, нали, защото всеки нормален човек ще каже, откъде ще дойде? Не се притеснявай, те ще отидат от международния, нали, транзита, който мина. И така обидно е за нормалния човек. Това международен транзит, като го обложите 3 пъти отгоре, дали ще остане същия международен транзит и няма да заобиколи България. Изобщо всичко това е съшито с белико. И тогава, поне системата вече е създадена. Тя е ламя, тя се храни, тя иска с 1000 души, трябва да се назначат и това. И то си върват нещата и тогава какъв е изхода? Вместо винетки от 100 лева ще плащате 300, ще плащате 350, защото ламята трябва да се храни. Ламята ще се храни и от системата за наша сметка, а освен всичко друго, това, което запомних е, че господин Марешки няма начин да се бори за народната любов с по-ниски цени на бензина, ако няма протекция. Или отвътре, или отвън. Или отвътре, или отвън. Няма начин, пак ще се виждаме, господин Василев. Това беше всичко за тази вечер, обаче толкова много неща остават, че ще се видим пак. Лека нощ!